Да, понеже в началото ви обещах, че ще си говорим малко за настоящите неща в лицето на плодове, корени, семена, които са актуални в момента. Много бързичко искам да ви разкажа малко за шипката. Имах намерение да ви разкажа малко и за червения глок и за хмела. Обаче душата ми ме дръпна към хвойната. Не знам защо, но просто усетих някаква съпротива, когато стана въпрос за червения глок. Не, че не го харесвам, напротив, харесвам го. И това е билката, която не трябва изобщо да спираме да приемаме, защото тя действа с натрупване, както и другите билки, но тя е така една от малкото или може би единствената, която можем да взимаме продължително време, защото е уникална протекция за сърцето. И относно шипката, понеже бях свидетел последните дни на няколко разговора, които имаха потенциал да се превърнат в конфликти относно това кога да берем шипката, ми се стори удачно да тематизирам тази особеност на шипката. Шипката може да се бере преди сланите и след сланите. Шипката в момента е така озряла е, готова е, може да се бере. Разбира се, има регионални особености. Може да сте на място, където вече е имало слани и шипката е вече мекичка. Но там, където съм аз съм пред Балкана, на около 40 км от Стара планина. Всъщност при нас шипката все още е твърда. Когато е твърда, шипката има няколко предимства. Първото предимство е, може би с него трябва да започна, е, че тя има по-високо съдържание на витамин С, когато е в това състояние, твърдо състояние. Другото предимство е, че можем много по-лесно да обработим билката по този начин, тъй като в шипката има една обвивка. Това е плодчето. Вътре има семенца и около семенцата има едни бодлички, едни мъхисти бодлички, които могат да бъдат изключително неприятни, ако попаднат върху лигавицата или в устната ни кухина. И затова, когато шипката е твърда, може много по-лесно да я преработим, като срежем двата й края, отрежем дръжката от единия край и от другия край има едно топченце, където е бил цвета. И я разполовим. След като разполовим, можем да направим четвъртинки от тези половинки и да издълбаем семенцата заедно с тези малки мъхисти бодлички, които са вътре. Нищо от шипката не се изхвърля, освен тези бодливите мъхестите, дразнещи лигавицата, бодлички. Не знам как да ги нарекам, мъхчета. След като сме издълбали тези семенца, те са изключително ценни, да не се хвърлят. Можем да измием, да ги сложим в цетка и да ги измием така, че тези мъхистите бодлички да паднат. Семенцата могат да се слагат в чайче, да се варят в чайчето, като те имат един много, много приятен ванилов вкус, би го определила. И в никакъв случай не са нещо, от което трябва да се решим, когато става въпрос за шипката. От друга страна, когато ги отделим, можем да използваме плодовата част, обвивката на шипката, за да си направим различни неща. Дали ще си направим мус, дали ще си направим конфитюр, дали ще си направим смути. Смути може да си направим примерно 10 шипки, една ябълка, 2 форми, малко шипково брашно и мляко. Като млякото за предпочитане е да е растително. Дали ще е вече увесено, дали ще е от лешник или от кокос, това е ваше предпочитание. Това се слага в блендера
и става изключително вкусно смути с шипки, около 10 шипки. Така, това е единия начин. Като шипките могат така разполовени и нарязани на четвъртинки, могат да се изсушат много лесно в фурната. Това го казвам, защото често срещам срещам хора, които ги сушат в цяла форма и обикновено времето, когато събираме и сушим билките, вече не е много слънчево и не е много топло и така има опасност шипките да му хлясат. Като нека да кажем, че тук под шипки са всички плодове на розата. Шипката е роза. Шипката е роза канина. И слагаме ги във фурната между 30 и 50 градуса, разполовени или нарязани на четвъртинки, като можем да отворим леко фурната, примерно като застопорим с една дървена лъжица между вратата и самата фурна, за да може водата, която е в шипката, да се изпарява по-лесно и така те да се изсушат по-бързо. След което ги изваждаме оттам и ги оставяме няколко дена на проветриво място. Разбира се, ако има слънце, може и на слънце. Но все пак внимавайте, ако е някъде навънка, има сутрин роса, слана, увлажняват се, после трябва да изсъхнат пак. Така че е хубаво, примерно вкъщи на прозорец, където има слънце, след като сме ги така дехидратирали в фурната, може да ги оставим за няколко дена. На мен, въпреки че много внимавам, често ми се случва такива сушени плодове да ми хванат плесен. Много се ядосвах тази година, защото си бях събрала почета от черница, бях ги изсушила и си мислех вече, че съм много сухи. Затворих ги в един буркан и след 2 седмици ми хванаха плесен и трябваше да ги изхвърля и беше наистина много тъжно, защото и те са супер храна, между другото. И в мюсли, в обесена каша, в салати стават уникално вкусно. И така за шипката, това е така един от методите. Разбира се, може да се събира и шипка, когато е вече мека. Но тогава вече преработката на шипката става по-трудна, защото по-трудно можем да извадим тези малки косъмчета вътре, които са дразнещите. За чайче от шипка могат да се използват тези сушените във фурната шипки с косъмчетата и с семките вътре. Като дозата е една супена лъжица сушена шипка, нарязана на 250 мл вода. Сушената шипка се слага в чаша студена вода и престоява около час в тази студена вода. След което се вари, т.е. кипва се и се оставя примерно за 10 минути на много бавен огън да къкри. Това е стандартна рецепта. Шипката винаги се кисне преди това в студена вода. Дали ще е час, дали ще е 2, някои си я слагат вечер, така да кисне през нощта, на следващата сутрин си правят чайче, кипват шипката. Просто има различни вариации и предпочитания. Ако шипката е прясна, също може да се използва за чайче. Това не е никакъв проблем. Само че тогава дозата не е една супена лъжица, а 2. Защото по принцип, когато говорим за билки, за дрога се нарича сушената билка, винаги когато имаме когато имаме суха билка, дозата е една равна супена лъжица, а когато имаме прясна билка, те са 2. Защото там имаме вода, имаме по-голям обем на масата и така нататък. Това е общо взето за шипката, което исках да споделя, че и двата варианта са възможни, че могат да съберат шипките и когато са твърди, тогава се преработват по-лесно и когато са меки. Няма абсолютно никакво значение, кой когато иска тогава да си ги бере. Аз лично предпочитам да ги бера, когато са по-твърди, защото имам повече възможности тогава. И да. Някой да сподели своите познания, опитности за шипките
как ги използва? Здравейте! Аз не използвам много шипки, защото знам, че леко запичат. И всъщност това щях да попитам, това вярно ли е, доколкото вие знаете? Да, значи в шипките има танини. Танините са тези, които запичат. Танини има и в трънката, в дряна. Това са веществата, които запичат. Но в шипката има и пектини. Пектините обикновено помагат на движението на червата. И общо взето шипката е едно от малкото плодове, които имат това в основния си профил. По-скоро не бих казала, че запичат. Може би е било нещо друго. Може би е било някаква комбинация от други билки. Примерно салвията запича много. Царичето запичат. Това са растения с много високо съдържание на танини. Ако е било някаква билкова смес с салвия, която е също много силно антибактериална и се използва по време на вируси и грипове, най-вероятно е било нещо друго но не ми е известно да се пича. Добре, благодаря. Но има си танини, да, но не са толкова много, колкото в другите билки. Другото нещо, което можете да направите, което аз лично предпочитам, е да си смеля шипките на прах. Има такива машинки, които се продават малки за кафе. Обаче са много добри именно в това да смилат сушени плодове. И аз си правя в тази машинка, си смилам шипки, такива, които съм събирала, които съм разполовила, изпекла и сушила. Като тук можем да смелим и семенцата и тези мъхчета, защото при самото смилане те се пречупват многократно и вече няма този дразнещ ефект. Така че можем да си ги смелим в тази машинка и да си ги взимаме на прах. Примерно, ръсем си всяка сутрин върху закуската, слагаме си ги в салатата, слагаме си ги в пюрето. Те са такива леко кисело-сладки, имат много приятен вкус. Може да ги сложим в сладкиша, който печем. Просто това е най-уникалното използване на билки, когато ги интегрираме в нашата храна. Това за мен лично е най-лесният вариант, защото някакси шипката на мен е специално на чай малко ми идва повече работата с накисването, после кипването. Предпочитам за парките, но това е също много удобен вариант за използване на шипка. Здравейте, чуваме ли се? Да, здравейте, Георги. С шипките също имам дългогодишен опит, като миналата година, без да искам, открих един метод за съхранение на тях, като ги набрах в доста късен етап на годината и те бяха доста меки, като консистенцията им беше видимо стабилна и като цвят и като консистенция, но меки. И в същия момент ги замразих в фризера. Като в момента, в който имах нужда от чай, взимах от фризера една шепа и вече с нормалния процес на запарка много по-бързо отделяха като вкус и аромат, съхранени по този начин. И вече една година шипките, съхранени, замразени меки в фризера, стоят и не са променили поне вкусовете си и качества. И това ми е въпросът, дали съхранени по този начин съхраняват и полезните си качества.
Много благодаря за това указание. Аз по този начин си замразявам аронията. То си откъсна, си слагам във фризера и когато искам да използвам, си взимам винаги по малки количества и си ги слагам в малки бурканчета и после ги слагам в хладилника, защото ако го сложа цялото в хладилника и те започват да му хлясват. Да. Принципно, всяко растение, след като е откъснато, започва да губи свойствата си. То няма как, нали. Но това е отличен метод. Губят част от качествата си, но запазват също много, така че това е супер окей. Не виждам никаква причина да не се използва. По принцип, витамин С е водоразтворим витамин. Значи, знаете, има масно разтворими и има водоразтворими. Да. Витамин С си е водоразтворим, така че той е подходящ за чайчета, за правене на водни изблици. Привет, аз мога да споделя. Чуваме ли се? Да, Нинче. Аз си приготвям чай в термос, т.е. слагам цели шипки от вечерта в термос, заливам с гореща вода и на сутринта се получава много интензивен чай, който граничи с вкуса на мармалад, нали, който, разбира се, може да се подслади по желание. Някакъв начин се получава така, че този престой в термос за 10-12 часа извлича някакси есенцията и месото, ако мога така да се изразя на плода. Това е моя опит. Да, може и така. По принцип, всички всички по-твърди части от растенията, в случая става въпрос тук за семки, за корени, за такива неща, на тях им трябва малко повече, за да извлечем от тях лечимите им свойства. Затова корените обикновено се варят, не се прави запарка от тях, за да може всъщност да се пробие мембраната им, твърдата обвивка и да излязат лечебните свойства. Така и с шипката и тя има твърди части под формата като плод, като обвивка и като семенца. И по принцип искам да ви кажа, че използването на растенията е също много в рамките, разбира се, на безопасното. Е много интуитивен процес. Това как ще постъпите към едно растение, какъв ще е вашия подход, е много, много лична връзка. Например, хвойната, аз пак се връщам около хвойната, плочетата на хвойната са нещо, което аз много, много, много с голяма наслада ям. И много рядко се сещам да си направя чай. И принципно това е моят подход, това е моят път към хвойната. Това, че ти си ги заливаш, примерно, обратно на това, което казва биоколечението, че първо се заливат със студена вода, киснат в студената вода и после се кипват и се варят на тих огън. Това не означава, че ти не извличаш от тях тази енергия и тази сила, която те имат. Просто това е твоя подход. Така че имайте и малко въображението да експериментирате с билките, защото много често всички тези книги, много често всички тези препоръки звучат супер догматично и това трябва да се прави така и така и така, иначе не може. И принципно, ако пак ако се движим в рамките на безопасното, няма абсолютно никаква причина да не използвате билките по начин, който на вас ви харесва. Защото те трябва, всъщност, вие трябва да намерите пътя към тях, за да работят те за вас. Трябва да има синергия. Така че, да. Дали ще ги замразяваме, дали ще ги запарваме,
те си работят. Или ще ги ползваме за опушване, Лора. Ти така пропусна момента с опушването, за който аз бях много впечатлен, когато за първи път с тебе направихме опушване в Надарево. А опушването е част от твоя курс. Аз лично съм ползвала и хвойната дори за опушване, за която ти искаш малко да ни кажеш. Така че препоръчвам. Да, за хвойната се препоръчват клонките. Хвойната е много специално растение, хора. Наистина, аз от няколко години така съм и хвърлила око и започнах да използвам в каденето, в опушването, като използвах там стритите плочета, защото в тях има много етерични масла. Но самото опушване е чисто традиционно, се е случвало с клонките на хвойната, които също имат етерични масла. Хвойната е Juniperus се казва, което означава вечно млад. Това е растението, което е вечно младо растението, което може да живее 2000 години. Но хвойната е и растението, което расте супер бавно. Тя расте на година с 10 см има няма. Така че наистина това е растение, което е доста интересно само като ботаника. То може да е и дърво, може да е и храст. Тези от вас, които са ходили по планините, сигурно са виждали хвойната и са виждали най-вероятно, че тя е там сама. Около нея няма много така самишленици. И си кукува, и си държи там фронта сама, което всъщност е много добър показател за нейната устойчивост, за нейната сила да бъде, да пребивава, да се справя сама. И именно това е нейната сила, която тя ни предава. Тоест да сме самостоятелни, да стоим, да намерим вътрешната сила и да използваме. Да си стоим за себе си. Нали, тук не става въпрос за подсилване на аза и такива някакви неща, а просто да сме в синхрон със себе си. И това, което всъщност са правили хората едно време, когато са смятали инфекциите за демони и лоши сили, това е било по времето на чумата, те са използвали клонките на хвойната, са правили големи клади. Те са трупали и са запалвали клоните, за да могат да пречистят въздуха. Т.е. да пречистят въздуха от бактериите, от патогените. Но те са си мислили, че гонят дявола, разбира се, защото тогава имало друга степен, друго ниво на осъзнатост. Но в крайна сметка те са пречиствали въздуха. Пречиствали са го от бактерии, от патогени, но също така и от лоши енергии. Хвойната е много подходяща, като тя е една светла. Горе по планината има изсъхнали клони, аз тях си ги горя за пепел, но тези, които са още свежи, също могат да се наберат, могат да се изсушат и да се запалят. Това, между другото, преди много още в средновековието е довело до това, тези клади, за които ви говорих, е, че хвойната е била така изчезващ вид в един момент. Тя мисля, че в някои страни още е защитена. Именно заради това, че са палили тези големи клади от нея и имайки предвид колко бавно расте. Но по нашия край, мисля, че имаме тази малката хвойна, джуджето, която е ниската, защото по по-високите места е като дърво, но да кажем, че шаманите в Тибет, в Северна Америка, в Сибир много често са използвали и използват този ритуал с опушването с хвойната. Почетата са уникално вкусни. Те са, значи аз имам сушени, защото все още нямам възможност да отида в планината да си набера, но стои на дневен ред. Почетата, като се посмучат малко по-дълго в устата и като умекне всъщност тази обвивка, те започват да пускат един много приятен сладникъв вкус, който прилива в леко горчив, но е свежо сладък вкуса. И всъщност това е една много ефективна терапия, пак по Себастиан Кнайп,
която се прави с плодчетата, сушените плодчета на хвойната. И тя е следната. Значи първия ден се взимат 3 плодчета. Тези 3 плодчета се държат малко в устата. Бояна ще погледна след малко в чата, защото всъщност аз мога и сега да погледна. Да, кажи, Бояна. Ало? Да. Лорка, здравей! Не се познаваме, ма все едно, че се познаваме. Така ми звучи. Добре. Аз съм майката на Бояна. Казвам се Султана. Познавам много билки, много. Може би повече и от тебе. Извинявай. Сигурно. Сега, въпросът ми е следния. Знаеш ли, аз говоря на ти, защото те чувствам близка. Хвойната, плодовете има 2 вида. Едните са сини, а другите червени. Знаеш ли това? Да, знам. И 2 вида ли са еднакво полезни? Говорим тук за синята хвойна. Да, най-вече за синята. Най-вече за синята хвойна, която преди да стане синя е светло-синя, когато не е озряла и тогава е... Брала и знам, ясно ми е. В двора си имам 2 големи дървета хвойна. Аз ги режа и стават високи. Това ми беше въпроса. Така ще знам, че синята трябва да берем. Точно така, синята, ето при кой ще ходим в двора на Султана да си късаме клонки за ритуално кадене и опушване. Знаеш ли, аз в детството, защото аз съм вече 80 годишна, в моето детство на заговезни, нали се правят огньове. Като деца ние малко разбойнически събирахме хвойната от гората, режехме я и си правихме огньовете от хвойна, само от хвойна. И то така меришеше хубаво в селото Хаеш. Аз съм от село Дорково, Велинградско. Чудесен край. То там има хвойна, защото си е балканско, а такова, нали, планинско. Не балканско, планинско. Добре. Да. Прекрасно. Много се радвам, че някой наистина си спомня времената още когато... Айде, не 80, преди 70 години. Когато се е опушвало с хвойна, което легитимира това, което казвам, да не кажете, че си измислям някакви неща. Да, така е. Това е чудесно, наистина. Това е прекрасен ритуал. Има даже на места са слагали по оборите, където са животните, са слагали клонки отгоре с хвойна, за да могат всъщност да бъдат отблъсквани по този начин лошите сили. Като се е строяла такава, нали, нова къща, са зазидвали в там, нали, в тухлите, някъде между тухлите са зазидвали клонче от хвойна, за да може, нали, да има защита върху къщата. От някъде знам, не знам откъде, че качествата на хвойната, сравнени с бора, да речем, са около 10 пъти по-силни, като смола, като нали, етерични състав. Аз винаги съм си мечтала между нас да си остане да имам легло от хвойна. Знам, че е много... Знам, че е много безсрамно това да го изисквам, защото ще трябва много материал. Представете си да спите в легло, дървено легло, направено от хвойна или кедър, или някакво такова етерично масло. В никакъв случай няма да има болести, в никакъв случай няма да има патогени, никакви такива, но да, има много етерични масла както в листата, както в дървото, така и в плодчетата. И всъщност да разкажа малко за лечебните свойства на хвойната, ако имате желание и време. Защото
аз съм много бъбрива и мога да ви говоря цяла вечер за хвойната, но предполагам, че може би някой иска да вечеря и така нататък. Значи хвойната, казахме, че тя, освен че отблъсква демоните и лошите сили, тя има, така да се каже, много голям потенциал да активира нашите бъбрици. Този потенциал го имат и други растения, например брезата, копривата, седмолиста, глухарчето. Те също активират, или златолиста, златната пръчица. Но хвойната има един много нежен начин да действа върху нашите бъбрици. Тя ги затопля, защото има етерични масла. Докато другите диуретици са малко по-груби. Те ни карат по-насилствено да искаме да отделяме. Докато хвойната затопля. И тя затова е и от друга страна много полезна за надбъбричната жлеза. При нас жените е много важна тази надбъбречна жлеза, защото всъщност там се произвеждат част от хормоните, но също така тя ни помага да се справим с стреса, най-грубо казано, за да не влизам в някакви подробности. Така че тя по един много миротворен, по един много облегчаващ начин хвойната ни кара всъщност да отделяме. Отделяме какво? Отделяме отрови, отделяме токсини, отделяме киселини, така наречените пикошна киселина. Това е всъщност нещото, което ни прави подагра, нещото, което ни прави артрит, ревматизъм, артроза. Всичките тези неща всъщност идват от неотделената пикошна киселина. И хвойната има това предимство да ни помага да отделяме по много нежен начин. Освен това, тя действа като отблъскващо средство срещу вирусите. Като тук визирам най-конкретно херпес. Можем да си направим извлек от хвойна в оцет и в масло. Тук говоря за базово масло, зехтин, бадем, едно от всичките. Като за херпес, примерно, ако сме си направили мацарация в оцет, можем просто с едно памуче да намажем херпеса където и да е той и по този начин да стимулираме лечебния процес. Но също така могат да се правят и разтривки, когато имаме ревматизъм, артрит, тези болести. Могат да се правят разтривки както с маслото, така и с оцета. Така че хвойната е полезна и в това. Другото нещо, което хвойната прави, е да стимулира стомашно-чревния тракт. Стимулира го, като ни помага да храносмелим всичко тежко, което сме приели като храна. Тоест облегчава храносмилането. Отнема тази тежест. Има много големи спекулации, че хвойната всъщност се бори срещу хеликобактер. Така че ако има наличието на такива бактерии, е доста добре да се изпробва хвойната. Само да погледна какво исках още да ви кажа за хвойната. Да. И това е общо взето. Има много неща, които могат да се кажат за хвойната. Има много рецепти. Хвойната по същия начин може да се прави на чайче, като се стриват плочетата и се прави запарка, но също така може да се ядат плочетата, така наречената рецепта, за която ви казах по кнайп. Взимат се първия ден 3 плочета, втория ден 4 плочета и така до 15. Сега ще ви дам думата. След което, като стигнем до 15-я ден, намаляме всеки ден с по едно плотче. Това обаче, между другото, е за хора, които могат да издържат на този, на този силен импулс за отделяне. Като важното, което трябва да се каже по отношение на тази терапия, е, че трябва да се пие много вода. Когато стимулираме отделителните органи, трябва да им даваме, в случая бъбреците, трябва да пием много вода.
за да се справим с това. Добре, хайде сега давам ви думата на вас. Чуваме ли? Георги е дигнал ръка. Да. Си видял. Да. Чуваме се. Добре, аз имах един въпрос, но може би си отговорих. Използването на хвойната за лечение на бъбреците и предимно намаляване на пикошната киселина се използва като запарка на клончетата или, както казахте вие, с помощта на плодчетата? Предимно плодчетата ще се използват на хвойната. Да. Клонките се използват най-вече за ритуални цели, за кадене, за пречистване. Да. Плодчета. Добре, благодаря много. Това исках да попитам. Благодаря. Да. Моля. Султана, Да. какво ще ни кажеш ти за хвойната? Аз за хвойната не. В момента ми дойде на ум за една друга билка, която искам да питам дали сте чували за нея или я познавате. Не знам какво е научното или ботаническото име. В нашия край я наричаме чемерика. Чемерика. Да, чувала съм я, виждала съм я, не я познавам. Аз също не мога да кажа, че я познавам, но знам следното, че нашите баби са използвали много за заздравяване косама на главата, косата. Ама как, не знам, мога да проуча, евентуално да споделя. За сега само отбелязвам, че това е една, но тя е и отровна, много горчива и отровна. Това. Да, благодаря. Отровни са билките, когато не знаем в какви дози да ги използваме, иначе не са отровни. Да, Георги? За чемериката мога да споделя, тъй като от 5-6 години имам себорен дерматит, който ми откриха и дълги години се борих с това нещо, като използвах предимно купешки препарати. Последните години започнах използването на домашно приготвени тоници за коса с коприва, от домашен оцет от ябълки, порови клончета и ефекта беше задоволителен, като преди 4 месеца попаднах на рецепта и с чемерика. Когато направих тоника с чемериката, ефекта беше почти моментален както каза госпожата, за въздействието на чемериката върху скалпа и косопада, като на мен повлия предимно върху себореята, тъй наречената, като рецептата беше в 50 грама чемерика се вареха 20 минути, след което се прецеждаше и с водата вечер след къпане се тушира с разтвора, който е получен. И ефектът е почти моментален. Браво! Така за чемериката. Благодаря много за споделянето. За нищо. Чудесно е, че се получи този разговор. Аз много се радвам, Лора. Освен всичко друго, вебинара и запознах хора и се обменят рецепти, информация. Аз много държах да ви запозная с Султана и радвам се, че тя е тук. Здравей, Султана. Апостол съм. Здравей. И Султана беше при нас на Дарево и трябва да ти кажа, че тя нямаше растение в нашата градина, което да не познава, с изключение на пореча. Всеки има нещо, което не е виждал. Но се радвам, че ви запознах. Поддържайте връзка и ще се радвам някога да бъдем и заедно в формат тримата, че и повече тук от вебинара.
Каня ви, когато можете да направим среща в Надарево, на чай, на кафе, на билкова работилничка. Нещата предстоят. Или в Да, разбира се. Точно така. С най-голямо удоволствие. Родопите винаги са номер едно дестинация. Аз искам да кажа, аз го казах и в началото, нямам претенция, че познавам всички растения и че знам всичко за тях, но тези пък, които познавам и тези, които наистина ме привличат, ме занимават доста дълго време и с много голяма радост уча от другите хора и много, много, много ще се радвам да някой да сподели знанията си и то такива по-архаични, по-истински, защото в крайна сметка бъдещето на биоколечението е в миналото. Защото ако погледнем в днешно време как фармакологията ни завърта и ако погледнем как лекарите се опитват да подхождат към нас, де-факто се оказва, че наистина архаичното, старото знание е истинското знание. Ало? Аз на линия ли съм? Да. Понеже момчето, което говори за чемериката, не спомена, аз допускам, че за корените става въпрос. Че се използва корените. Да, корените. Добре, да уточним. Лора, ти имаш ли в твоята кошничка нещо друго, за което искаш да ни говориш тази вечер, или да преминем напред, по-скоро вече към края на вебинара, но ти кажи, думата е твоя. Ние можем да си правим тази седянка много дълго време и да си говорим и за хвойната, и за хмела, и за всичко, което в момента става. Даже сега, като си разхождах кучето, причината, която беше да закъснея малко, намерих и тази паричка. Сигурно много от вас я знаят. Паричката Парлеус. Тя се използва за кашлица и в момента може да се събере изсъхналата паричка. Също е много така силна, ефикасна билка. Аз не я знаех от моите курсове по фитотерапия, но бабите тук в селото ме научиха на нея, така че наистина има смисъл човек да обменя информация с хора, които са по-стари и по-мъдри от него. Тази паричка от един храст, който се нарича драка. Да, драка е. Да. Подлив. Аз не чух. Да. Паричка, драка, има много имена. Те всички билки имат по няколко имена и според регионалното разпределение. Добре, хайде да продължим нататък. Добре, аз мисля, че като цяло ние покрихме обещаното в семинара. Идеята беше всеки да може да зададе въпроси. Така че аз за пореден път ще приканя хората, ако искат да попитат нещо Лора, след което Лора ще те помоля, ако искаш да споделиш за твоя най-нов проект, който е Wise Woman. Това е нещо, което Лора прави много интересно в подкрепа на специалния период в живота на жената, менопаузата. И ако искаш, Лора, кажи ни малко за това. Иначе аз няма да губя време на участниците. Моля, следете това, което се случва на страницата на Ботаника Лайф. Получавайте нашия бюлетин, за който много от вас са абонирани. Но пък с Лора нямате възможност по друг начин много да комуникирате. Следете и сайта nebesnosиньо.com. Там тя обявява също други интересни събития, които не са заедно с ботаника, но не по-малко интересни. Така че последно за към края, ако някой има коментари или въпроси към Лора във връзка с видеокурса, ако не, Лора отново да ни разкаже за това какво ѝ предстои. Аз имам само едно последно запитване, тъй като не проследих внимателно рецептата с вкусното похапване на почетата хвойна, ако е удобно, Лора, да потрети. Извинявам, просто бях разсеян. Значи, първия ден
взимаме 3 плочета. Като ги задържаме леко в устата да омекнат и ги сдъвкваме. Вътре има една костилка в тия плочета, сдъвкваме и нея. Много е вкусно всичко. Първия ден ги сдъвкваме тези 3 плочета. Всеки ден след това увеличаваме с 1 плоче повече. Втория ден са 4, третия ден са 5, четвъртия ден са 6 и така до 15 плочета. Като стигнем 15 плочета, започваме терапията в обратен ред. 14, 13, 12, 11 и така до 3 плочета. И вече като стигнем 3 плочета, спираме терапията. Единственото и най-важното условие в тази терапия е да пием много вода. Поне след всяко сдъвкване да пием по 1, 2 чаши, 3 чаши, но и в рамките на деня, според Себастиан Кнайп, се дават около 3 литра. Сега знам, че 3 литра са много и че постоянно слушаме, нали, колко много вода трябва да пием, но по принцип 30 мл, нали, на килограм тегло е стандартната доза. Обаче тук в случая говорим за терапия, говорим за промивка един вид. Така че в случая 3 литра вода имат смисъл. Да. Ясно, благодаря. Бяхте изчерпателни. Благодаря много. Благодаря. Добре. Значи ще ви разкажа много накратко за това, което ми предстои. Като живо събитие ми предстои една много приятна есенна соната в Ковачевица, която започваме на 19 и приключваме на 22. Това е едно събитие, в което така съм успяла да комбинирам живо събитие, комбинирам биоколечение, но също така и създаване на лечебна храна, създаване на лечебни мехлеми, създаване на препарати, които, нали, да облегчат хреми, но също така и засилване на имунитета. И това са, така да се каже, допълнения или част от програмата, която също включва и много горски бани. Излизане навънка в гората, в която ще пребиваваме, в която ще правим различни нека да го кажа, хайде, упражнения за осъзнатост в момента сега и тук, за да можем всъщност да изострим сетивата си за всичко това, което ни обкръжава. Тоест да възприемем по по-съзнателен начин на горската кулиса. Заповядайте. Можете да прочетете за събитието както на страницата на Ведика, където ще се състои събитието, така и на моята страница nebesnosino.com, но също така и в Фейсбук страницата на Ведика, моята в профила Милора Николова. Това е събитието, с което приключвам сезона на живите събития и се оттеглям в заслужена зимна почивка. Лора, позволи ми само докато говориш за Фейсбук, да напомни и да приканя хората, че могат да се присъединят към Фейсбук групата на курса, която се нарича За билките, помощници и защитници. Ние сме пуснали в чата линк към Фейсбук групата, така че тя е място за споделяне между всички вас и всички нас. Дайте заявка за присъединяване, ако се интересувате, и там можете да споделяте, отново да задавате въпроси и всичко останало, на което е посветена тази група. Така, извинявай, че те прекъснах. Нищо, добре. Да, добре. И за да не ви отнемам много от времето, понеже виждам, че сме повече жени, разбира се, регистрирам и присъствието и участието на Георги, което е много активно и за което благодаря. Но бих искала на това място да споделя новият ни онлайн проект, който правя заедно с Катерина Вълчева и Даниела Събева. Това са две прекрасни дами, които също по много интересен начин така живота ни срещна и с които създадохме проекта Wise Woman, мъдра жена, като с този проект искаме да обединим жените
в България, които преминават през различните етапи на женското си здраве. И тъй като най-вероятно са преминали вече през пубертета, репродуктивните си години и са стигнали до менопаузата, много голяма част от жените в този етап от живота си не приемат или не получават нужната подкрепа, от която имат така крещяща нужда. И всъщност ние сме посветили Wise Woman, мъдра жена, именно на това да съпроводим, да подкрепим или да сме в помощ на жената, която узнава този преход, като ние желаем този преход да е зареден с положителна енергия, с положителни вибрации, с усещането за промяна, за преоткриване, за преминаване в една по-висока на стълбицата, в една по-висока фаза или етап на женския живот, в който всъщност тя осъзнава и изживява своята мъдрост, като в Wise Woman ще има от 11.11 в 11 часа стартирането на онлайн програмата за перименопаузата. Така че сега ще ви напиша в чата страницата на Wise Woman и която от вас има интерес, може да погледне вътре и да види дали ще прочете нещо интересно, нещо ново, нещо, което би могло да й бъде полезно. И също така имаме и страница в Facebook, пак с Wise Woman. И така, ще се радвам да наминете оттам. Благодаря ти, Лора. Аз благодаря. Виждам, че е 20:34. Тази седянка наистина може да бъде безкрайна. Може би другия път ще я планирам с половин час по-дълга, за да можем да споделяме повече. Но колкото и да е, това беше безценно време. За всички ни, надявам се да сте чули нещо ново, надявам се да сте се зарадвали от срещата с Лора. Надявам се да продължаваме да бъдем заедно по един или друг начин. Това е най-важното. Ако можем с нещо да бъдем полезни, ние от Фондация Ботаника Лайф и Лора от Небесно Синьо, моля, пишете ни, ние сме на среща. Също така сме отворени за интересни предложения, за които може да не сме се сетили да направим. Всичко хубаво предстои, бих казал. Благодаря още веднъж от името на екипа на Ботаника Лайф. Лора? Аз също благодаря. Благодаря на всички, които отделиха от безценното си време да са с нас тази вечер. На всички, които са гледали курса или на всички, които имат интерес към него или просто интерес към вилките, защото винаги се радвам да има хора, които са самишленици, хора, които споделят моята страст и моето желание да общуваме повече с билките, да ги приобщаваме към нашия живот. Благодаря ви, мили хора. Надявам се нашите пътища да се пресекат отново в друг формат, в други обстоятелства, в жива среща. По всяко време, когато имате интерес, пишете, давайте идеи, питайте. Ние сме от среща. Благодаря ви много и на Апостол също така. И на Симона. Много благодарим. Благодаря. Благодаря и лека вечер. Благодаря и аз. Лека вечер. Лека вечер. На всички. Здрави.